Любимата зимна атракция за врачани ще работи на по-ниски цени. Всеки може да си осигури половин час забавление на ледената парзалка срещу билет от 5 лева за възрастни и 4 лева за деца. От 17 януари цените на парзалката падат с по 1 лев. Така за възрастни билетът става на 4 лева, а за деца ще бъде 3 лева. Леденото съоръжение за втора поредна година във Враца и е най-голямото по площ в Северна България. Съоръжението дойде от Австрия за коледните и новогодишни празници във Враца. Управлението повериха на общинско предприятие Спорт и туризъм. През миналия месец декември по покана на община Враца гостуваха състезатели от столичният клуб по фигурно парзаляне Славия. Младите таланти зарадваха присъстващите с неповторимо феерично шоу на леда. Във Враца по покана на професионален общински футболен клуб Ботев Враца за първи път гостува и столичният отбор по хокей Левски. Те направиха демонстрация на хокейен матч заедно с малките врачански футболисти. Ледената парзалка е подарък за врачани от спомоществователи. Атракцията във Враца ще остане до 14 февруари.